Здравейте, приятели! В този видеоурок ще ви покажа как да настроите един от най-важните плъгини в WordPress, който е необходим за целите на SEO. Тук става въпрос за плъгина за кеширане, който ще използвате. Може да избирате между различни решения. В конкретния видеоурок аз обаче ще ви представя как да настроите оптимално WP SuperCache. Нека да започнем. Първо инсталираме плъгина. Минаваме стандартната процедура и тъй като това е един от най-популярните плъгини, както виждате, той е представен като фичър плъгин на първо място. Директно кликваме на Install Now. Докато се инсталира плъгина, само искам да спомена, вие вече знаете от един от предните уроци в плейлиста за SEO за WordPress, защо е необходимо да имаме кеширане. Това увеличава скоростта на сайта, намалява натоварването на сървъра и съответно подпомага вашето по-добро класиране. Търсачките взимат предвид всички тези неща под внимание, когато трябва да класират сайтовете. Активираме плагина. Искам само да обърна внимание, че с активацията на този плагин, реално погледнато, ние просто сме казали на WordPress, че той е наличен и може да бъде използван, но същевременно плагина в момента не функционира. Отиваме на Settings и избираме WP SuperCache. Съответно, виждаме, че тук има няколко грешки, които се появяват. Това е така, защото в момента сме на локален XAMPP сървър. Тези грешки след малко ще изчезнат. Може да ги махнете от бутона Dismiss, ако не се махнат автоматично. Съответно, преди да продължа с настройката на този плагин, искам да ви обясня някои неща. Самият сървър, който ще използвате, реалният сървър, който ще използвате за кеширането, трябва да разполага с определени модули. В случая, XAMPP подразбиране, някои от тези модули са спрени. За да избегнем евентуални грешки, сега ще активираме тези модули, ще ви покажа как става това на XAMPP. На реалния ви Production сервер, особено ако е реномиран хостинг доставчик, тези модули трябва да бъдат активирани. В противен случай ще имате по някакъв начин възможност да ги активирате. В най-лошия случай просто ще трябва да се допитате до support центъра на вашия доставчик. За целта отваряме XAMPP контролния панел и срещу модула на Apache отиваме на Config и отваряме ето този горния файл. Съответно тук скролираме, а може и директно да започнем да търсим. Единият модул, който е много важен, е Mod Expires, ето намерихме го. За да го активираме, просто трябва да махнем този DS в началото на реда и да запазим файла. Нека да видим дали и другите модули са тук. Mod Rewrite тук. Добре, ако изникне грешка в процеса на този видеоурок, ще се върна отново в този конфигурационен файл, за да позволя някои от модулите, които евентуално могат в момента да не сработят, да бъдат активирани. Тъй като направихме промени по модула Apache, трябва да го спрем и да го стартираме наново. В този случай направихме един рестарт на Apache-то. С това минимизирам контролен панел на XAMPP, защото той вече не ми е необходим. Ще направя един рефреш на тази страница за всеки случай. И така. Тук се появиха някои нови грешки. Това всичко е заради локалния сървър. Не се притеснявайте. Така. Както виждате, в момента кеширането е изключено. За да го активираме, просто трябва да поставим отметката на caching.com и да дадем Update Status. С това, всъщност нека само да разкарам тези грешки, защото явно иска да се махнат сами. Така, с това вече имаме базово кеширане, което работи. Как да проверим дали работи? Просто ще отворим нашия сайт в нов таб. Даваме View Page Source. Нека да го сложа това на пълен екран. Скролираме додолу и виждаме ето и тези редове. Съответно това означава, че вече имаме някакво кеширане.
но някакво кеширане на нас не върши работа. Този видеоурок ще ви покаже как да направите вашия WordPress сайт буквално да полети чрез най-оптималните настройки за WP Supercache. Затваряме тези прозорци и се връщаме тук, защото сега трябва да ви покажа най-важното нещо. Трябва да се убедите дали наистина кеширането работи. Кликнете на Test Cache. И съответно след кратка проверка виждаме навсякъде ОК. Таймстамповете на двете страници, които са проверени, съвпадат. Имаме кеширане. Така, сега това беше Easy таба. Ние обаче отиваме на Advanced таба. И тук вече започваме да правим настройки. Трябва да имаме отметка тук. Съответно трябва да използваме ето тази отметка на MotorRide. След което може да поставите отметка тук. По принцип съм длъжен да обърна внимание, че на някои от сайтовете, на които аз съм работил, поставянето на отметка точно на тази настройка не сработва, даже създава допълнителни проблеми. Просто трябва да тествате и ако прецените, че това не работи за вас, просто не слагайте отметката тук. Независимо, че е препоръчителна настройка. Реално погледнато това ще означава, че WordPress ще знае, че вие сте един от потребителите и няма да създава кеш страници за вас, а вие ще виждате директно сайт такъв какъвто си е. Така. Съответно тази отметка трябва да остане тук. Тази отметка трябва да остане тук. И след малко ще поставим още една отметка, която в момента не се показва. Съответно, сега трябва да кликнем на Update Status. Правата за Rewrite са обновени. Трябва сега да ги обновим и тях ръчно. Ето в този прозорец, Mod Rewrite Rules. Единството, което трябва да направите е скролирате и да натиснете ето този бутон. Ето, Mod Rewrite Rules Updated. Нищо повече не се изисква тук да правите. Сега се връщаме малко по-нагоре. Тази въпросната отметка все... А не, ето. Вече се е появил Extra Homepage Checks. Слагаме отметка и на нея и скролираме и отново натискаме Update Status. Чудесно. Сега скролираме, докато стигнем до ето тази част Rejected User Agents. Изтриваме всички записи от това поле. То трябва да е празно и кликваме на Save UA Strings. Така. Сега повече работа нямаме в Advanced настройките. Съответно отиваме на Contents. По принцип от Contents таба ще може да изчиствате кеша, който е създаден до момента и съответно да изтривате тези елементи, които вече са изтекли, т.е. Expired Elements. За целта първо трябва да изтриете кеша, кликваме на Delete Cache, след което кликваме на Delete Expired. Чудесно. Сега отиваме на Preload таба и въвеждаме следните настройки. В това поле въвеждаме следната стойност. 10 080. Съответно поставяме отметка тук и оставяме останалите неща както са. Кликваме първо на Update Settings. И след това кликваме на Preload Cache Now. Така, чудесно. Сега следва да активираме gzip компресията. Връщаме се на Advanced настройките. Тази gzip компресия е горещо препоръчана от Google и съответно тя е много важна. За целта трябва да
Поставите отметката тук на Compress pages so they are served more quickly to visitors. Съответно скролираме малко надолу, ново, кликваме Update status. Отваряме в нов таб нашия сайт. Даваме да видим сорса на страницата, скролираме най-долу. Съответно, тъй като сме логнат юзър в момента, виждаме ето това нещо, задавахме тази настройка. В момента, реално погледнато, нямаме кеш. За да видим обаче дали наистина всичко работи коректно, ще отворим един тестови прозорец, в който ще въведем localhost WP, нашият локален сайт. В момента вече сме непознат потребител за системата. Даваме отново view page source. Скролираме най-долу и виждаме, че има генериран кеш файл, виждаме датата, часа и съответно компресията gzip. Така, с това, приятели, вие вече имате настроен плъгин за кеширане WP SuperCache по възможно на оптималния начин. Но, за съжаление, имаме една лоша новина за вас. Ако приложите само тези настройки и спрете до тук, вашият сайт ще бъде много добре оптимизиран от гледна точка на кеширане, но няма да бъде достатъчно оптимизиран. За да бъде достатъчно оптимизиран, следва да направите някои настройки по htaccess файла. Този htaccess файл се намира в основната директория на вашия сървър. Отваряте го с редактор по ваш избор, може да използвате Notepad++ и съответно в него трябва да въведете едни кодове, които са свързани с допълнителна оптимизация на скоростта на сайта ви. Съответно там ще зададете кога и кои елементи, кога да изтичат, кога да се генерират наново и така нататък. Всички тези неща са достъпни в статията, която е в описанието под този видеоклип. Тя се казва Максимална скорост за WordPress. Съответно ще може да кликнете на нея и да копирате всички кодове, които виждате вътре, и да ги поставите във вашия htaccess файл. Комбинацията от редакцията на htaccess файла плюс настройките, които видяхте преди малко, ще ви гарантира едно оптимално изживяване и може да постигнете едни наистина чудесни резултати. Съответно, отново в описанието ще бъде поставен линк към статията в optibg.com, която се казва Оптимални настройки на WP SuperCache. В нея ще може да видите всички тези настройки отново. Има и анимирани гифове, които съм поставил там. Съответно ще може да се ориентирате как да настроите вашия WP SuperCache отново. И съответно, ако имате въпроси, може да ги отправите като коментар под тази статия или под другата за htaccess. Може да ги отправите директно под този видеоклип или да използвате един от начините за контакт с мен, които са предоставени на страница на контакти в optibg.com. Благодаря ви много, приятели, и до нови срещи!